А ако мазето ти става басейн при всеки дъжд или имаш спукана тръба, която те наводнява всеки ден, не си сам. Истината е, че много хора се сблъскат с това. Само че водата в басейна, за съжаление, не е чиста, а да речем кална, което определено не е екстра. Това е проблем. Кал, влага, миризма и едни нерви, които идват повече. Пазете ги тия нерви, бе хора, не са за един ден. Всеки път си казваш, айде пак ли, ще имам кален басейн в мазето. Или направо да си взема нов шезлонг. Добрата новина е, че има решение. Ние не просто махаме водата, ние изтръгваме проблема барабар с корена. Така че водата да не се връща отново и отново. Представи си сухо мазе, в което спокойно можеш да се скриеш от жена си и да си поркаш с кумшията от втория етаж. Или пък да викнеш ванчето от съседния вход, да й покажеш стоилно. За турши говорим бе хора. Компоти, буркани. Да не си помислите нещо друго. Чисто пространство и спокойствие. От о не пак към ей сухо е, ще викна ванчето да се поиграйкаме. Без стрес, без излишни ремонти, без главоболия. Не чакай следващия дъжд. Пиши ни сега и си върни спокойствието у дома.